Колко багаж е необходим за 10 дни на морето? И мит ли е, че жените носят 2 пъти повече дрехи, отколкото са им необходими? За излишното и за нужното в куфара на дамите разказва следващия репортаж. Василена и мис Люлин 2009. В Несебър, Златни пясъци и Варна вече я чакат. И ако дестинацията за лятната и почивка е ясна, то пред миската стои още една трудна задача – да събере багажа. Какво е добре да се носи? Черни обувки. За Василена е важно всеки ден да облича различна дреха. Затова винаги пътува най-малко с 2 куфара. Може би около 5-6 блузки, туники и 3-4 чифта къси панталонки, а роклите ще преценя може би около 10 на 15. А колко чифта обувки? Ще се огранича до 3-4 максимум. Към сметката се прибавят също толкова чанти, 2 чифта бански, козметика, връхни дрехи, много от които остават в куфара. И това се случва не само с мис Люлин, а с почти всяка жена. Когато отиват на почивка, жените носят 2 пъти повече багаж, отколкото им е необходимо. Изчислено е, че средно жените носят по 18 тениски, 12 чифта панталонки и поли и 8 чифта обувки. Обяснението за купищата излишен багаж. Жената е символ на домашното огнище и когато тръгва на път, тя се стреми новото място, на което да пребивава, то също да бъде уютно. За мъжът това не е цел. Това е и разковничето за мрънкането на мъжете, които не подминават нито една дама. Мис Люлин също. За BTV новините Кристина Владимирова.